Криспето ТВ. Здравейте отново, приятели и бъдещи пътешественици! Въпреки, че изглеждаме добре маскирани, това не трябва да ви притеснява. Не сме тръгнали да опираме някоя банка, а просто сме на разходка по време на пандемия в Испания. Днес само ще ви залъжим с това кратко видео, което го представяме като примера от еднодневното ни посещение в един от най-красивите градове на Иберийския полуостров – Севиля. Както ви казах и преди, в днешното видео само ще ви загатнем набързо това, което ни впечатли толкова от еднодневното ни посещение на този невероятен испански град. Преди да ви оставя да се насладите на живописните кадри, искам да ви напомня, че вашият лайк е от огромно значение за алгоритъма на YouTube и така нашето видео ще бъде по-гледано и по-оценено от възможно повече хора. Искам също и да спомена, че в момента обработваме целия филм от Севиля, който в скоро време ще ви го представим в нашия канал. Освен интересни местенца, които ще ви покажем там, ще ви дадем няколко ценни съвета относно храната, нощувките и какво е възможно да прегледате само за един ден в столицата на Андалусия. Така че се абонирайте за канала ни, ако все още не сте го направили, и станете част от тази малка общност, където най-вероятно ще успеете да откриете интересни видеоматериали с полезна информация. Севиля намора рио, я та са лука се ва, я ла мухер де мантилла. Le gusta verla pasar. Sevilla tiene un color especial. Sevilla sigue teniendo su duende, me sigue oliendo a sal. Me gusta estar con su gente. Sevilla tiene un color especial. Sevilla sigue teniendo su duende, me sigue oliendo a sal. Me gusta estar con su gente. Sevilla, tú eres mi amante. Misteriosa reina y mora tan flamenca y elegante. Sevilla enamora al mundo por su manera de ser, por su calor, por su feria. Sevilla tuvo que ser. Sevilla tiene un color especial. Sevilla sigue teniendo su duende, me sigue oliendo a sal. Me gusta estar con su gente. Sevilla tiene un color especial. Sevilla sigue teniendo. С тези последни кадри приключваме за днес. Надяваме се искрено, че ви е допаднало видяното и ви очакваме отново следващата седмица. До скоро, пътешественици, и бъдете здрави! Гледахте ли вече този филм? Чокнете в ляво и го изгледайте! А този? Или този?